Добре дошли в кухнята на тихото готвене с 10. Днес ще ви покажем една много бърза и лесна италианска рецепта за предястие, което е с боб и с рибатон. За целта обаче ще минем първо към нарязване на една глава червен лук. Добре е да нарежете на малки филийки. Интересното в случая е боба, с който ще работим. Това е боб борлоти, който е кафяв. Има го в италианските магазини. Ако не може да го намерите, може да използвате червен боб. Така, като за целта ще отседим боба. И сега ще пресипем в една купа. Ставяме на страна и продължаваме. Взели сме една кутия рибатон. За целта ще добавим съдържанието към боба, като внимаваме да не използваме соса от рибата тон. Трябва ни само месото. Раздобете предварително, ако не успеете при разбъркването, това ще се случи. Сложете цялото съдържание от консервата. Сега преминаваме към добавянето на лука. Ще ви казах, че е добре да го нарежете на по-тънки филийки. Сега ще овкусим. Първо ще сложим зехтина. След което ще добавим и оцета. И на финала малко черен пипер. Сега ще разбъркаме. И разбира се, да не забравим да поръсим с малко морска сол за овкусяване. И отново ще разбъркам. Така готовата салата, която може да сервирате като предястие, трябва да оставите за около половин час, за да може да се смесят вкусовете преди да сервирате. Добър апетит!